сега ще прочета нещо много интересно. Всъщност един от най-древните и велики учители на нашето, учители, не само учители на нашето време, Исус Христос, разбира се, който също използва романните масла за лечение. Ще ви прочета един цитат. Върху някои той положи ръцете си и те бяха изцелени. На други той само каза дума и те всичките бяха излекувани. На други трябваше да отидат и да се изкъпат в басейни, а други той намаза със свещено масло. Това е из Евангелието на Вифлеем. А също така, точно преди Тайната вечеря, Исус е бил помазан от Мария Магдалена по духовни причини, тъй като етеричните масла могат да, както ви казах, могат да бъдат прилагани с физическа цел, с духовна, емоционална и умствена. За това помазване, което е направено от Мария Магдалена, е било доста укорявано от останалите ученици на Исус Христос. Така, ето го и самия цитат. Мария пък, като взе литра нардово чисто, драгоценно миро, помаза нозете на Исус. Из косата си оттри нозете му и къщата се напълни с благоухание от мирото. Това е от Йоанна, глава 12.3. Така, в Исусовия свитък се предполага, че Гатсиманската градина е неправилен превод, който в действителност означава жасминовата градина. Предполага се, че камък, който е на гробния камък на Исус, практически е бил камък, с който се е добило жасминово масло. Жасминовото масло се добива с камък, жасминовите пченица се слагат в мазнина, след това с камък се надъргат и се мачкат. Дори в днешни времена жасминовото масло не може да се добива чрез парна дестилация, тъй като пченицата му се унищожава при високата пара. Начинът е по този начин да се използва мазнина, която се... Да, вече ще го правя. Да се използва мазнина, която се кична с пченица. Многократно вадят се, слагат се нови, дори може 2-3 години да продължи процеса. Енфлоранж се казва този метод. Това е много старен метод за извличане на етерични масла. Жасминовото масло, което се продава обаче комерциално, всъщност се извлича чрез химически катализатор, който след това до някаква степен успява да премахнат от етерично масло, но не напълно. Така че дори органично жасминово масло да си купите, то съдържа някакви химически остатъци, но е признато за органично, защото няма друг метод комерциален, който да се извлича жасминовото масло. Така, това искате много да прочета, защото според мен е много интересен факт. Ароматерапията не е просто грижа за кожата, тъй като преди да започне форум, още по време на организирането, когато исках да участвам, всъщност организаторите ми казаха, нали, че не смятат козметиката за толкова важна част, но ароматерапията не е просто козметика. Ароматерапията ни въздейства на всички нива на нашите тела. Сега искам да покажа няколко снимки от българска роза дамасцена. И ще започна първо със свойството на роза дамасцена и след това ще направим една много приятна визуализация. Ако искате... Роза дамасцена е маслодайната роза. Не съм тръгнала да обяснявам детално, защото предполагам, че всеки знае все пак в България. Има около 5 сорта рози, които дават етерично масло, т.е. много малко. Едни от тях са роза дамасцена, роза алба, която е бяла роза, роза сентифолия. Също така, това е китайски, в Китай отглеждат роза сентифолия. Но нито една от тези разновидности, етеричните масла нямат такива лечебни свойства, т.е. не са наситени с толкова биологично активни ингредиенти, както роза дамасцена. Всъщност авицена е този, който изобретява съвременната дестилационна схема, начинът, по който се извличат етерични масла. Ето тук преди отворим много съвършено изображение, че това е роза дамасцена. Просто ще пусна няколко снимчици. Това са като две ушеница. Това е сутрешната достава по цветчетата. Това е един продукт, за който накрая ще се почерпаме.
Розата като цвет е най-съвършено първо поради формата си. Тя има сферична форма и по-скоро спермовидна форма, т.е. мечеличката, когато се разтварят, те се разтварят по схемата на златното сечение, ако сте чували. Сега няма да задълбочавам златното сечение, но може да проверите повече информация. Като свойства розовото масло, ще ви обясня какви свойства има външно и вътрешно, емоционално. Вътрешно розата въздейства основно по стомателния тракт. Аз тук цели 5 дни обяснявам за това. Практически това е черният дроб, жучката, отделителната система, бъбреците. Розата е символ на сърцето. Наскоро, преди 2 години, един европейски институт по математика установи, че сърцето си има своя нервна система. Моля? Да, своя нервна система, което означава до някаква степен своя мозък, да. Това е научно доказано, вече не е езотерика. Розата е символ на сърцето и практически научно е доказано, че розата е тоник на сърцето и сърдечно-световата система. И на емоционално ниво розата въздейства на хора, които имат любовно съчарование, несподелена любов, хора, които нямат любов към себе си или им трудно да се приемат безрезервно. Дишайки аромата на розата мастена, може да си помогнем да изпитваме и да проявяваме любов към себе си и към света. Също така розата мастена може да при клиничната ароматерапия е с много добри резултати при хора, които са депресирани или хора, които искат да се самоубиват. Това са клинични изследвания. Много добре проявява. Той е изключително оптимизиращ аромат, но не просто активизираш, както мащерката и ментата. Мащерката е много активизиращ аромат, но розата е активизиращ по хармоничен начин, т.е. до някаква степен. Външно, розата мастена, разбира се, има изключително антиейдж и антибръчков ефект върху кожата. Розата мастена повлиява много добре пигментации, белези, много успешно се прилага, особено при пресни белези, включително от операции. Розата мастена външно има много добро повлияние при розацея. Тези неща ги повтарям тук, защото виждам хора от изложението, с които се срещнахме и говорихме. Розата мастена също така се използва за лечение на устната топлина, тъй като тя е част от носмателния тракт. При афти, при проблеми с венците може да се жабури. Розата мастена може да се използва за лечение на очите, т.е. да се правят компресии с напоена розова вода, да се капват капчици с минерална вода, разредена на 50 на 50 с розова вода. Друго интересно, което може да прилагате. Това е скъп аромат. Сега ще използваме розовата мастена след малко, въпреки че е скъп аромат. Може да ароматизирате сладкиши, да използвате розовата за ароматизиране на сладкиши, различни напитки, силно тонизиращ и оптимизиращ аромат. И понеже 51. Ще предложа да започна с визуализацията. Искам само да видя нещо интересно, друго да не допусна да ви кажа от най-интересните неща. И вие ако искате да попитате нещо. Символа може да кажете за био? Да. Това е международен ли? Да. Сега, понеже тук не съм ги извадила всичките, обаче сега ще намерим. Кутийката мога да разгледам. Аз сега ще ви покажа просто на един флайер, защото не съм тук, те са на един друг хард. Аз не те чух. По цял свят е един и същи ли този символ? Не, смисъл за наши сертификатите за органи са много, в момента са страшно много, аз даже вече, моля? Аз просто имам в момента само това да ви покажа, че тя да ви ги пусна, но те са много. И в интернет може да се намерите информация за всеки един, всъщност те са ето тези горе, ето този. Значи това е европейското лого, това е българското лого, това е американското. Това са различни сертификати, всеки един от тези сертификати гарантира различно качество. Препоръчвам ви за вътрешна потреба, т.е. за електрични условия, да търсите логото на програмата. Това е американската органна програма. Тъй като европейското в момента е доста слабо, те дори мислят да го обединяват, да става още по-ниско като изисквания.
Примерно сертификат, един от популярните европейски сертификати, това е EcoCert, който обаче в никакъв случай не е толкова стриктен. Тоест различните сертификати, може един сертификат да ви гарантира 50% органичен продукт, т.е. 50% от съставките му са органи, останалите не ви гарантират, че са органи. Някои сертификати дори не ви гарантират, че продуктът е 100% natural, което е по-долна степен от органи. Това, което сега ще направим е визуализация медитация, т.е. това е съвсем лека форма на визуализация. Няма да навлизаме в дълбоките нива, както при медитацията. И за да ни е по-приятно, ще пусна дифузорите, през които ще се изпарява един аромат. Този дифузор не се предлага още, ние ще го предлагаме в скоро време. 4-5-6 месеца зависи. Но дифузорите по принцип са скъпи. Дифузорите са над 100, над 200 лева. Ние в момента се опитваме да може да предложим до около 50 лева дифузори. Ама той принципа на арома лампата е същия. Не е същия. Арома лампата изгаря маслото, тъй като достига много висока температура, докато тук, понеже е вода, аромата се изпарява. Значи аз имам предвид тия арома лампи, които са с контейнерче вода и се накапва по същия начин, само че не е електрически нагревател, а свеж отдолу. А то всъщност се накапва маслово отраваче. Вода и във водата се капва капчица масло. Ако свеща не е много близо до водата, да, но ако е много близо, то преди да се изпари, просто изгаря. Зависи колко се нагрява. Може Да е по-далече. Да. Или зимата може върху парното да си слагате купичка, метална купичка, тъй като се загрява по-добре с водичка и да си накапвате маслото и самата топлина от парното ще го изгаря.